Обожаеми зрители, приятели и любители на вкусните неща. Днес аз Сути Бачваров и след малко Ани ще се опитаме да вкараме във вашата кухня, във вашето полезрение, зелената идея. Ще ви да караме за кратко да станете тръбопасти. Защото ще ви представя два сравнително нови зеленолистни зеленчука, дошли в България. Манголд. Погледнете го. Зелен, приличен на цвеклото зеленчук. Всъщност, това са листа от определен вид цвекло. Почти същите. Много го ядат напоследък. Много е популярен и е много вкусен. И не е скъп, просто защото не идва отвънка, а се прави в България. Дали си купувате листа от цвекло, манголд или пък спанак, ето се казва, разлика има, но не е голяма. И в противоборство с него е прословутият станалият пример за здравословно хранене кел. Той обаче не е цвекло, не са листа от цвекло, а е по-скоро вид зеле. Нещо подобно на карфиолата, ма без карфиол. Разликата е огромна, защото тези листа на кела трябва да бъдат кулинарно обработени, в сурово състояние са трудно преживни. Докато ето тази зеленийка е идеална за салати. Може да бъде само опарена, попарена като спанака или като листата от цвекло. Могат да се правят църми с нея. Лично аз кел много не обичам, но пък Ади се надявам, че ще ми да прави интересна рецепта. Аз се заранявам ето с него. Но преди да подхвана тези прекрасни зелени листа, искам първо да хвана още една зеления, която открих на един есенен пазар. И това е пресен лук. Може би е някакъв доста сложен пресен лук, защото в това време на годината по принцип не му е най-добрия сезон. Но, както се казва, съвременният свят и през февруари ягоди ще ви намери. Какво ще направим с този пресен лук? Няма да го слагам в свежо състояние, защото съм сигурен, че той вече е доста грубоват. Не е онзи нежничък зелен лук, който излиза на пролет. Този е по-грубичък, затова обаче ще го разплува ей така и леко ще го задуша. Защото в крайна сметка, аз забравих да ви кажа в началото, че днес, заедно с ето този манголд, заедно с ето тези макаронки във вид на малки мидички и още туй-унуй, ще ви направя една от най-вкусните салати, студени макаронени салати, ето това ще си готвим днес, които някога съм опитвал. Аз съм в Италия и бъдете сигурни, адски е вкусна. Сервирате по пистите и човек може да си сипе едно, дори през зимата, добре охладено бяло вино и да си каже, о, светът е прекрасен. Животът е вкусен. И така, има ли лук? Животът е вкусен. Взимам и перата, и бялата част и просто ги наситнявам. Разбира се, тиганче на огъня, в което няма как, намираме се в Италия. А и понеже това ще е студена макаронена на салата, зехтират е цар и господар. Еднакво добре се възприема и в топли ястия, и в студени. Казвам, няма да слагам масло, по една много проста причина. Маслото замръзва, когато е студена салатата и не е най-приятното нещо за консумиране, признавам го. Какво държа в ръката си? Държа една велика универсална подправка. Това, приятели, е смляно на кутъра или на домашния робот дупе. Момент. Като казвам дупе, не ви лъжа. Знаете, че по големите супермаркети продават онези остатъци от големите салами, бутовете с прошуто или с хамон и ги наричаме с най-жето дума дупе. Просто защото те са останали отстрани, не са влезли в хубавите презентации и в добрите опаковки и са на много по-добра цена. Вземете си такива неща. Има саламчета, луканки и каквото попадне. Слагате го в кухненския робот и получавате ето тази универсална подправка. Когато я сложите тук, вече всичко може да бъде вкусно. Представете си, сос за макаронки или за някои хубави спагети, направен по този начин. И то вкусът вече е готов, защото това саламче е буквално гениално. Лично аз си правя тези универсални подправки и от пилешка мазнина,
Може да стане и с българска луканка. Просто трябва да я смелите наситно и се получава нещо изумително вкусно. Погледнете, лукът, зехтина и саламчето вече създават една страхотна среда за по-нататъчното готвене. Ето ги тези листа от манголда. Къдрави, сочни, вкусни, както казах, сърмички, както казах, всякакви варианти, за които използваме листата от цвекло, готвено, задушено. Любопитното е, че тук се едат и дръжките, които в повечето случаи са красиво оцветени, ето да кажем в розово, пембяно, оранжево, лилаво. Само ще хвана и ще отрежа най-долната им част, защото тя е много груба. Ще преценя горе-долу къде започват хубавите зелени части. Зелените части ще ги остава за по-накрая. А тази част, красива, ефектна, вкусна и по-твърдите дръжки, ги мятам тук при лукчето, но не за дълго. Ние няма да готвим нещо сложно. Тази салата в истинския смисъл на думата е един прекрасен ала минут. Значи зеленчуците имат нужда от два етапа. Дръжките. Тук първи етап, даже леко ще ги подлюта. Подлюта, по-скоро ще ги направя по-пикантни. Ще добавя и малко черно пиперче. С солта ще внимавам, защото моята универсална подправка във вид на котирани дупета е достатъчно солена. Тези колбаси са солени. И в момента, в който това поумекне задушените дръжки, в това време ще хвана и цялата тази къдрава група, даже ще си оставя едно-две листа, за да мога накрая да сервирам. И на ето така, както режеме салатата, така както режеме и спанака понякога, защото така и спанак се реже напоследък. Много нежен вариант е манголда, за разлика от листата на кейла. Има някои рецепти, които се опитват да проповядват манголда да се кейла да се яде и суров, обаче аз да кажа, трудно ги преглъщам. Нямам сила. Сега, взимам една купа. Вътре слагам тези листа. Посолявам. Винаги съм казал, че зелените салати не трябва да се солят предварително, но тук имаме битка с една малко по-твърда салатка. Хем няма да е мек, хем ще се усеща. И преди да сложа зехтин, защото тук ще слагаме и зехтин, задължително слагам и малко лимонов сок. Много помага лимонът, освен за вкус, да го оставим, той е ясен. Лимонът изключително добре помага на нашата чревна така система да преработи този тип трева. Зеления. И вижте как веднага умекна и стана много симпатично. Сега, това тиганче вече си е свършило работата. Прекрасно изглеждащата основа на нашата салата. Бум, готово! Нарочно прехвърлям това съдържание ето тук. Защо? По една проста причина. Да изстине по-бързо. И хващам една салфетка и по старата система, все едно гледаме реклама за добри тигани, знаете ни, че връсти момчета, обяснявайки, че са експерти в някоя световна система за експерти, която ние никога не сме чували, казват, ето, така се почиства тигара и всичко е наред. Нали разрешавате, с ваше разрешение, да мръкна този кел и да хвана още нещо много вкусно и полезно за всички салати. Това са ядките. Какви ядки? Може да импровизирате. В Италия твърдят, че най-подходящи за манголда, там го ядат много, са кедровите ядки. Обаче, като знам каква е цената на кедровите ядки, викам си по-добре да го направя с български лешници. Не ги трошете много наситно, за да може все пак да усещате това приятно хрупване, когато сдъвчете парченце с лешник. И да, те са сурови, но тези лешници е хубаво
да бъдат опарени в тиганчето, за да станат напълно съвършенни. Какво имаме в момента? Всичко, за да бъдем щастливи. Ядките, които се запичат, за да станат по-ароматни и по-вкусни, но в крайна сметка са сурови. Манголда, листната му част, намачкана, за да поумекне. Дръжките, които са задушени, с малко прошутто, вече се разбрахме от каква част от прошутото е това, и са се превърнали с пресния лук в една страхотна основа. Чакаме ги да поистинат. Имаме несварена паста, някакъв тип мидички, за да могат буквално в мидата вътре да попадне част от сосчето, да се уварят. Много важно нещо, когато правите паста, е да знаете колко да я варите. Тук пастата трябва да е в истинския смисъл на думата ал денте. Защото иначе студена салата, макаронена, с разварени макарони, уау, не става. Забелязахте и че тук има още една малка палова тенджерка. Да, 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 да. Тя също ще бъде почерпена със сол, но и с малко киселина. Ако нямате оцет, вече нямам под ръка, ще сложа вътре малко лимонов сок. Теоретично върши същата работа. Вземете си обаче една купа със лед и вода. Време е да направим едни забулени яйца. Знаете какво е правилото? Не е много силен огън, даже го намалявам. Чакайте, че обърках котлоните. Така. И завъртяна вода, както казват моите малки дъщери. Чукваме яйцето и го пускаме от ниско, за да може центробежната сила да събере белтък. Плоснаме ли го отгоре, няма да се получи нищо. Яйцето се забулва. Супер! Трябва да е с рохък жълтък, но цялото яйце в случая ще бъде, разбира се, и охладено. Затова съм си подготвил и тази ледена вода. Измивам пастата и пред очите ви ще сглоба тази изумителна салата. Пастата е точно толкова жилава и сварена същевременно, колкото трябва. Перфектно. Какво правим? Взимаме поистиналата субстанция от дръжки и от, много важно, лук и малки късчета вкусен вариант на колбас. Виждате ли? Това вече е много вкусно. Но, когато ви сервират такава салата, вие наверно ще си кажете, не може ли да е леко по-пърхава? Вие казвате, момент, ето го, манголд. Цялата си прелест. Вижте сега. Салатата става и по-пърхава. Добавяме и леко киселия вкус от лимона. И вече започваме да се ориентираме в това, че има защо да се експериментира с зеленини в кухнята. Особено, ако им се добавят стратегически вкусни неща. Паста, запържен лук. Вижте какви сочни, вкусни, интересни комбинации се получиха. Ето и още малко паста отгоре. Всъщност ние няма да ядеме паста, а ще ядеме паста с много зеления. Взимаме ето тези лешници и вижте, когато те са запечени, шушлюпините им как леко се отделят и няма после някой да ни заседне на гърлото и ние да правим... И ако сте в някое заведение, всички да се обърнат, за да видят. Още веднъж може леко да ги накълците, не да ги умесвате с цялата салата, защото те няма да са достатъчно хрупкави. Да ги сложите ето така отстрани, за да се виждат красиво изглеждащи лешници или някакви други ядки, каквото имате под ръка. Дупчена лъжица. Даже има вариант, в който яйцето леко се подсушава, за да не изтече онази развъдняваща съставка водата.
Слага се тук триумфално най-отгоре. Взимаме острия нож. Часа на голямото изпитание. Бодваме леко. Хо-хо-хо! И отгоре. Няколко кръцвания, смелничката за червено, люто пиперче. Сега ви оставам в ръцете на Ади, която ще се превори с Кела, който да ви призная не е така секси, като тази зеления, която току-що ви сътворих. А и с нея да ви призная чаша добре охладено бяло вино. Млада дама от ляво или от дясно би придал изключителен завършек и финес на едно такова похапване. Искрено ви го пожелава. А сега останете сади. Хути-ути, разбира се, че ще остави на мен малко по-сложното, така да се каже, на новобранката. Кела, да, по-сложен е, защото е по-някакси неядлив и му трябва малко повече обработка със сигурност. Но ще се опитаме днес да направим нещо доста интересно. Пак в есени вкусове и цветове ще използвам елдата, ще използвам сладък картоф, мой любим, чушка, малко люто. За какво? За една хубава есенна, питателна и вкусна супа. Захващам се веднага и ще направим няколко интересни неща. Приготвила съм си една любима салсича, която е с много хубава кайма вътре, от която ще приготвя един малък така акцент към супата. Начинът, по който ще приготвя наденичката, всъщност ще е много семпъл и така ще може и хора, които не ядат месо, в този период особено, да хапнат една вкусна супа, но без всъщност месото. Избрах елда за тази супа, първо, за да разнообразим малко така популярния ориз, който се използва доста често в супи и в други ястия. А второ, защото елдата е мой наистина много любим продукт от много години. Много е изпълнен с елементи, минерали, витамини, също така и протеини. И е много, много питателно, много полезно. Знаете, няма да казвам здравословно, но наистина е полезно. И е вкусно. На мен лично ми е вкусно. Ще използвам сладкия картоф, вместо обикновен, защото ми е наистина любим. И ще придаде една по-различна сладост на цялата супа. Червената чушка, разбира се, малко пикантност. Даже това сосче, чили сосче, което съм си приготвила, е доста люто. Така че ще внимавам да не прекалявам с него. И всъщност наденичката, която също е наситена на вкусове от подправките. Виждате, че съм се ориентирала към топли есенни цветове. Червено, розово, кафяво. Земни цветове, аз им казвам. И всъщност свежестта ще бъде придадена от кела, който ще се добави в последствие, общо взето последно. И сега си добавям лютата паста. Както казах, е доста люта. Няма да я сложа цялата. Добре, че опитах предварително. Добавям към лука, който е омекнал вече. Ще сложа малко и сладък червен пипер. Много обичам такива по-комплексни ястия. Хем семпли, с семпли продукти, хем комплексни, защото това, което се уча и от големите готвачи и когато чета, точно баланса на вкусове. Сладко, кисело, люто, солено. Много, много обичам да експериментирам и да виждам как всъщност различните вкусове си пасват или не си пасват. Добавям елдата, която ще сотирам за 2-3 минути. Точно както бихте направили с ориза. Оставям го, намалих малко огъня и през това време ще си нарежа сладкия картоф, който колкото и да го обичам,
е малко тегавичък, защото е доста твърдичък. Но в крайна сметка резултатът и вкуса са винаги много добри. Много обичам да си ги правя на фурна с много подправки, малко зехтин и стават хрупкави отвънка и много меки и сладки отвън. Всъщност наскоро се поинтересувах малко повече за сладкия картоф и се оказа, че той не е от семейството на картофите, не е от семейството на тиквите, на които всъщност прилича много повече консистенцията му, отколкото на картоф, а е от едно семейство, което се казва грамофончетата. И разбира се, този сладък картоф и той идва от Щатите, щях да кажа, от Америка, от Кристофор Колумб, който когато е отишъл, е докарал толкова много благини и така нататък. Оранжевото откъде идва? От бета-каротина, както много други продукти, наши любими морков, тиква, кайсийки, всички много богати на бета-каротин, към които всъщност бета-каротина, когато се добави мазнина, той се превръща в витамин А. Много интересно. Може да задълбочим темата и аз също сигурно ще я задълбоча, защото това са всички фактори и процеси, които се случват в храната и в нашия организъм. И всъщност оттам може да разберем много кое как ни действа. Ще добавя бульона, защото на чушката и трябва по-малко време от картофа със сигурност. Като говорим за полезни свойства и здравословни и така нататък, този юнак тук е шампионът между зелените зеленчуци особено. Този юнак е абсолютно пълен, фрашкан, както би могло да се каже, с витамини, минерали и е нещо, с което наистина може да си обогатите здравето и организма. И всъщност се оказа, че когато се готви и мине през термична обработка, разбира се, не е много силна и много крайна, той си увеличава всъщност своите свойства, което е чудесно. Не се случва с всички продукти със сигурност. Добавям и чушката. Слагам малко пипер, сол и оставям да се готвят продуктите. Горе-долу на елдата и трябват около 20 минути. Картофа също за това време ще стане готов. И се захващам с този юнак, който е много жилав. Не знам това дали се вижда, но ето това стъбло не трябва да влиза всъщност в готвене и в употреба. Ето така листата се късат по край самото стъбло, за да може по-приятно да стане със сигурност. Лилаво, зелено. Много интересно. Природата е наистина нещо съвършено. Ресторантите, може би сте срещали, в доста рецепти, особено салати, се използва. И там за салата дори трябва да мине лека термична обработка, защото наистина е доста тегаво за хапване. Леко трябва да умекне със сигурност. Идеята ми е леко да накълцам кела, не много ситно, просто да не бъде на много големи листа. Дори с ножа се усеща, че е по-жилав наистина. Много интересно. Готова съм с кела, който ще добавя към края на супата между 6-7 минути преди тя да бъде готова. През това време ще си сотирам ето тази наденичка съвсем леко, малко ще и трябва. И идеята ми е накрая отгоре на супата, на готовата порция да сложа по няколко парченца наденичка. Наденицата е готова и е време да сложа, да добавя кейла.
И, скъпи кулинари, супата е готова и е толкова красива и се надявам, че ще е толкова вкусна също. Вижте, хубави цветове, гъста супа с хубав вкусен бульон, кейл, сладък картоф, чушка и елда. То така и съм си готвила наденичката. А лангле, говеждо, хубаво, вкусно. И вуаля, това е моето предложение с шампионът по полезност. Кейл, сладък картоф, чушка, елда, хубава есенна, богата супа и с една хубава нотка наденичка. Както ти каза, един хубав ден завършва с чаша две хубаво червено вино. Аз си наливам и ще си изям тази красота, тъкмо да изчакам една-две минутки да изстине и съм на масата. Желая ви добър апетит, пробвайте, споделете и бъдете щастливи!